Здравейте, YouTube! Аз съм Speed Gamer и днес ще имам в Steven Crab. С мен е един мой хора. Кажи хай на YouTube. Ало! Ало, Кажи хай на YouTube. хай. Няма лошо. И днеска реших да снимам в Steven Crab. Как админ снимаме. Извинявам се. И ще покажа някои от варповете. Айде да започнем с кой варп. Warpkit PvP мога да кажа, че я махнат. Да. Айде ще отидем на Warp. Да. Чай да ги допълня така. Опа. То се чупе, добре, то се добре. Оп. Ай, майка, еба. Нека това не напълня. Ако някой иска да ме види, съм 755. Добре, към кой варп? Не на акшн, а и на казино. Ей, това варп казино. Тук като влезете и си подушете как да влизате към... И така нататък. И нека видим другия варп карей. Аре ще отворя един ключ, така да ви покажа какво може да се падне. Може да се падне 15 000, 10 000, 5 000, 1000. Кит спонсор, кит год, кит фанк, кит кинг и кит юсар. И супер голдана пър може също падне. Мои експи ботълки, диамантини блокови и голд блокове. Айде сега видим какво ще ми се падне. На мен винаги тук ми се пада пари. Код такова. Варп. Как беше? Да, то переварп ангус. Кой сега сме към варп евент. Днеска този клип ще го кача в 5:44 да ви кажа, че тук са събота неделя и петък евентите от 9 часа и 5 работи дават. Като за едно добро начало дават ви мечове и такива и евент брони. Ей сега това към Warp Miner. Аз към Warp Miner. Тук да копате блокове. Това е Warp Jump. Много е дълъг. Тук ще е лабиринт. Ето също е много дълъг. И тук е към гриф. Тук гриф чита цяла къща. Ти се сменят, всеки ден е различно. И тук си взимате всичко врачи и код ви падне. Към Warp Food. Това Warp Food.
Спамва, ако не е работи, пуска. Колко ще плаща? Добре, към другия ларп. Да, ларп пъпаса. Кога го сложиха преди един ден го сложиха ларп пъпаса. Ето го. Тук слагали. Тук да си купуват стенчки. Тук видеа фери брони. Да, е тук. Аз сега не мога да взема. Ето го. Град. Град инфо към джил. Това е джил. Нали, първо като поделят, че въджелват, после като влизат чиста ванджелват и си играят. Тук бамват по IP адрес. IP адрес значи, че като бамнат по IP адрес, може да с друг ник. Трябва да се изчакаш времето. Ето е дадено. В принцип по 5 дена. Джамп. Тези джампове, че такова, мисля, че им на ларп. Аз мисля, че ларп не с май още не беше готов или може да е готов. Пак. Добре. Чакай бе, това да не са въй, ако са го махнали ще е много яко. Да, махна съм. Добре, където пак. Ай към другия ларп. Кой? Няма ти кажа. Ларп. Детска. Ларп. Мау. Много е голямо. Въй, тук как ми лагва мизерно. Къде? На кой ларп си? Мол. Ага. Тук много лагва. Има брони, легови, всякакви глупости. Ларп Нестер. Ларп Нестер. Йошо! Ларп Нестер. И последния ларп е парцели. Наскоро го оправихме. И само ларповете ли ще показваме в този епизод? Да. Добре. Нещо като риба. Камер. И това мисля да е от клипа хора. Не мисля да е това. Не лошо. Много мислиш? Много ясно. И аз мисля така. Защото намерих нещо. И това е от клипа хора. И чао, гледане.